Как на Верилобе. И как воскалится? Там уж, да, ты сейчас разберешь, когда ты у тебя подместишь. Не можешь. Так, как у всех. Я уже почему сюда так. Что ты разберешь?
Ами, като миниш туториал, ще ти излезне още нещо. Та си, намери ли ключа? И сега трябва да отключиш ключалките. Ти се спичи. Ти са само две. Ключа повече няма да ти трябва. Той ти я отстрани. Отстрани ти е на едно като... Едно като рафчета имаш отстрани. Под питанката. Да, имаш рафчета. От страната на лявата ти ръка. По-нататък ще я видиш. Нещо пропускам. Ма, ти сега взели ключа? И как да му нагаждаш това отвътре? И отключваш ключалките. Чакай, ти не го лизе? А, не само това малото момче. Гледай в краката на кутията. Да, краката на масата. Ми... Да. Да, трябва да го нагаждаш. Трябва да му нагодиш това вътре. Джунджирич. А, добро утро. Как спа? Yes. Айде, аз минах първата част на туториала. Тоест, аз минах самия туториал вече. Ура! Chapter complete! Добре. Въртиш това на... Да. Добре. Въртиш това на ключа. Така. Така го взех.
Saltamos desde siete. Зеда приказва, като да не казвам кой. Ти до сейфа ли стигна, бе? Стигни ли до това с цифрите? Това, което чупля аз в момента. Да, аз намерих. Отворих я. Да стигна това. Ще го поставя. Поставяме фитила. Охо, аз го минах. Ръчката. Цак.
и виждам думата. Така. Трябва да направя думата. Така. Сега започвам да нагаждам другото. Пъзел в пъзела. Късмет. Сега, ако намериш и другите работи, шапка ти свалям. Зависи кой. Смисъл. Айде, как се напасваше, бе? Yes, взех лото. Взех лото. Три. Ето, три. Три, ау! Думата е триал и тук още я направих. Опа, появи ми се сейв. Е, сега ние символи да видя как ще ги оправиш. За теб не знам, но аз се направих. Ама ти рови символите ли бе? Да, те са част от това, ама... нали? И кои са?
Да. Ама как се таковат? Как се подвеждат? Този е в края и прилича на е това. Чеда то къде е показан? Той е показан горе в другия край. Значи. Къде в другия край е този? Аз знам къде е единия. Значи, казвам, къде е третия? Третия е там, където се оглежда с цифрите. Значи долу. Да, са две такива. Добре. Да. Само, че трябва да цъкнеш на уния отстрани да ти ги отсвети. Значи той е горе в края. Да, Опа, майдер брак за къде? Така, хора, угазили се говра? Какъв малък ключ бе? Боже, то чак сега такова думата. Е, бе, да ти го. Да ти го фукна на ключа на Анубис, да ти го фукна. На Нубис бе. Тук не е. Това ключ в газа, де си го вра? Май в газа. Трябва да се пъха някъде ти чудове харабия. Дали не тук тейба включат тейба? What the fuck, къде са пахат и сатанинско чудове? Аня се го връв унар. Вгащите. Аз ако знам то къде го пъхаш и биваме, не знам. Да не му споменавам името в клипа. Аз ще видя лището отгоре. Винчета, болчета, гайки, да да тия лаяни ключалки. Сатанистки ли? Аз се пробвах пътам, където и за сейфа, ама кура му Янко.
Кура Муянку и брат Мухасан. Да и батя зват не крака, да и ба. What the fuck, дядя, говорят, то сатанинские кружвы. Ми така още се тутка с думата. Мачи направя думата. Тъй па сатанийският ти. Трябва да включиш той да виждаш в тъмното. Они отстани. Именно, трябва да ти го отсвети за целта. Трябва да видиш думата. Ми цъкни е това, дето ти отсветява всичко. И погледни пак. Боже, то още не е поставил телескопа. Виждаш ли крака на кутията? Има един с едно назъбено деца върти. Не горното, не долното, бе, горното. Едно деца върти се вдига нагоре. Именно с чертички, дето трябва да го въртиш. А, добро. Шифъра на Леонардо. Айде сега трябва да върти самия бинокъл да го разчекнеш. Сега да поставиш фитила. След това да запалиш самия фитил. Трябва да миниш на нощното виждане. Напротив, прави като погледнеш пак. Не просто погледни през телескопа, бе, главчо. Нека да позна. Той сигурно не е мръднал ръчката нагоре. Ми, включи се нощното виждане, бе. И погледни пак през телескопа. Брат, свещта не гасне. Тя се гори. Добре, бе, аз как пуснах нощното виждане и я видях? Взе ли буквата? Боже, то още липсващата буква не е взел. Не так. Убиваш ме.
Добре, просто пускаш нощното виждане и виждаш думата. Боже, аз още се болтая с този ключ. И сега ще я изтри. Ми, значи, чакай, само да видя. Аз го минах, няма как да ти покажа къде. Ми, нали знаеш това, когато сглобиш цифрите? Ми, нали трябва да удариш една врътка посред дата? Бе, трябва да ти се отвори едно като читмидже. Не, напротив, тя никога не угасва. Бе, мой да имаш нещо като бъг, знае ли са? Учо. Трябва да таковаш. И кажем го. Да, първо да. Да, направи цифрите вратнат. Ми ще откриеш, бе. Та да ти се появи един пъзъл, за да я отвориш. Има едно като прозорче. Като квадратче, но. О. Добре, то лайнян ключ, так. Къде да го навзя? Ще го навзя в къса. Има сега някакъв... Дис... Така, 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 така. Ах,